В оставащите минути от този часови отрязък до новините на БНР в 9 казвам добро утро в нашото студио на Кристина Шентова, която е клиничен психолог. Здравейте. Здравейте. Може да си говорим и на ти всъщност. Да. Темата, която ни събира в това студио днес, е свързана с една изложба, едно събитие, което организираш всъщност, което ще се проведе този петък. Само че, давайки контекст за нашите слушатели, трябва да кажем, че това е едно много любопитно събитие, свързано с всъщност фотографска изложба на хора, които са в някакъв процес на излекуване от зависимости. Точно така. Разкажи ни малко повече за изложбата, а пък в следващите минути ми се ще да поговорим малко повече. Въпреки че, между другото, темите свързани с хора, които се борят с своите зависимости към наркотици, към алкохол и каквито и да било други, много често се превръща в клише в българските медии, българското общество. Въпросите са, общо едни и същи. Какъв е профил на тези хора, какви са най-трудните моменти от живота им, как посягат към тези вещества. Тоест, клишетата са се превърнали в начин да стигматизираме, дори ако щеш, и така казвам за нашите слушатели, голяма част от тези хора. А всъщност това са хора като всички нас, просто с един проблем повече, като че ли. Разкажи ни за изложбата. Окей. Сега, може би да почна малко по-далече за самата изложба, тъй като тя съчетава в себе си няколко неща. Солидарност е рехабилитационната програма, в която хората, които всъщност по-голямата част от авторите на фотографите в изложбата в момента са в процес на лечение. Другата част от авторите са екипа, който работи с тях, екип от психолози и социални работници. Изложбата има за цел малко да се свържем с обществото на първо място. Малко повече да разкажем за себе си, малко повече да разкажем за най-новото ни звено, което започна да функционира от началото на годината. Това е къща Посока, в което не се работи с рехабилитация, което е основната дейност на Солидарност. В Посока работим с хора, които са на улицата. Хора, които са все още в активна фаза на зависимост. Предлагаме им социална услуга, подкрепа, сътрудничество, насочване към други институции и така нататък. Това са хора в много уязвимо положение, с изключително нисък социален статус. Идеята е да ги покажем малко, да ги извадим на светло и да се опитаме да им помогнем чрез тази изложба. Всички експонати, копии от всички експонати могат да бъдат закупувани на символична цена, като средствата, които ще се съберат от тази изложба, ще се използват, за да се закупят хигиенни материали от първа необходимост. Им предвид четки, пасти за зъби, съмбръсначки и така нататък. Всъщност, спомена за къща Посока. Аз лично срещнах термин, който на мен лично ми е непознат, вярвам, че за част от нашите слушатели, така наречен нископрагов. Точно така. Център. Когато работим с зависими хора, има най-общо казвам два типа центрове, високопрагови и нископрагови. Високопраговите поставят по-голямо предизвикателство към зависимите хора, което е свързано с възможността те да се излекуват, с възможността те да минат през рехабилитация, да бъдат обратно включени в обществото по нов начин, различен до сегашния. Нископраговите центрове по-скоро поставят по-ниско прага. Там изискваме от клиентите да спазват минимум правила, които да запазят чиста средата в къщата, в центъра, да поддържат добрите взаимоотношения в къщата. Не очакваме от тях да спират употреба, по-скоро им съдействаме, затова да се отговори на всички нужди, които те имат извън употребата на психоактивни вещества, в което така или иначе те са затънали. Ти спомена, между другото, че това са предимно хора с много нисък социален статус. Точно така. Да преведем и този вече превърнал се в институционален като че ли или професионален термин на хората, които сега ни слушат. С прости думи, това са хора, които или са бездомни, или са по центрове за временно настаняване, или живеят в изключително лоши битови условия. Хора с заболявания, придобити вследствие на употребата на вещества или пък не. Хора, които са в това положение много преди да станат зависими. Тоест, по-голямата част от клиентите на Посока имат социалните си проблеми много преди да станат зависими. Те се раждат с тях, те се раждат в тази среда, израстват в нея. Малко или повече остават без избор. Нещо, което, между другото, голяма част от обществото ни трудно разбира, че средата до голяма степен определя поне в началото стъпките на развитие на живота на хората. Много често чувам аргумента, те като искат да спрат, нали? Смисъл, едно такова адски опростенческо
възприемане на един адски сложен психологически, но и социален проблем? Това е въпрос на неразбиране, тъй като за по-голямата част от хората не е известен факт, че зависимостта към вещества е болест. Това е болест, която е класифицирана в всички класификатори на психичните разстройства. Добре, като говорим за нископраговия център и за хората, които идват там, по какъв начин те научават за вас? Това е важно до някъде, понеже споменахме част от профилна част от тези хора. Предполагам, те имат меко казано затруднен достъп до информация. Факт. Информацията достига до тях по най-буквалния възможен начин. Ние излизаме на улицата, отиваме и им казваме: съществуваме, елате да ни видите, даваме им листовка, на която има карта, с която могат да ни намерят. Това беше, как да кажем, може би първият един месец беше най-трудната част, както започнахме да работим, да се пристрашат хората, да ни се доверят, да дойдат да видят къщата. Връщат ли се? Да. Имаме стабилни клиенти, които идват. Ние работим само 3 дни в седмицата. Това е, може би, важно да го спомена. Само 3 дни в седмицата на този етап. Имаме клиенти, които идват всеки път, възползват се от всички услуги, които предлагаме, водят нови хора и така вече нещата се предават от уста на уста. Добре, това е, и го обяснихме на хората, нископраговия подход на център. Всъщност. Да, нископраговия е насочен към по-скоро ние достигаме до хората, не чакаме те да дойдат при нас, Какво представлява другото и в този смисъл имаш ли опит в тази сфера? По-голямата част от опита ми е в високопрагови програми, в програми за рехабилитация. Другия подход има различни начини, по които се случва. Има така наречените затворени общности или наркокомуни, както са известни на прост език. Има и дневни центрове, които са тук в общността, които предлагат лечение в две реалности. Едната е защитената среда, в която човек е от 9 до 5, от понеделник до петък, и вечери, събота и неделя в семейството си има възможност да тества нови неща, които е научавал във времето. Там се изисква да не се употребяват вещества, това се контролира много стриктно и в общи линии това е един доста дълъг процес. Продължава месеци. Понякога може би и даже още повече. Понякога и повече. Добре, сега един от тези клише въпроси, които споменах, че така или иначе може би трябва да минем като чеклист, поне сред някои от тях. Споменахме профила на хората, много често нисък социален статус. По-скоро млади, по-скоро не. Къде се позиционират възрастово? Ако питате за хората, които търсят лечение, те са по-скоро над 25 към 30 години и така нататък. Обикновено човек тества вещества в тинейджърските си години, когато се експериментира. Що се отнася до социалния статус, зависимите има зависими във всяка една социална категория. И от най-ниските до най-високите нива на социалната стълбица има хора, които са зависими към най-различни вещества. Въпросът е, че някои са по-видими, други са по-скрити. Всъщност, това е и проблем на информираността към, в смисъл, така една критика към медиите до голяма степен. Тоест, ние в предварителния разговор си казахме, че ще поговорим за начина, по който тези хора биват стигматизирани, и това като че ли продължава да е така, може би по-малко, отколкото преди години, но със сигурност продължава да има едно, да кажем, социално, няма да е привлечено, ако кажа, дори отвращение от масата хора към част от хората с зависимости, и те биват определени само като хора, които съответно лъжат, крадат и така нататък. Тоест има едни такива заформени етикети, които вярвам, че част от нашите слушатели дори сега в момента си представят първосигнално, когато говорим за хора с зависимости. В интерес на истината, стереотипите са нещо, което ползваме във всеки един аспект от живота, просто защото те правят нещата по-разбираеми, особено такива, които не разбираме и не знаем. Винаги е удобно да се облегнем на нещо, което можем да сложим в 2-3 думи. Удобно не винаги е правилно, обаче. Факт. Стигма има и разчупване на стигмата, и то особено много на мен ми направи приятно впечатление в отношението на младите хора към зависимите. Може би защото младите хора в днешно време почти всеки има по някой приятел, познат, който е попаднал в този капан или се е загубил в него. Изобщо направи ми впечатление, когато набирахме доброволци за работа в къща посока. Ние работим с доста доброволци.
че има много хора, които са отворени за това да помагат на зависими. Да ги подкрепят, да комуникират само с тях дори, за да им дадат едно по-различно отношение от това, на което те са свикнали да бъдат подлагани. Не вярвам някога да изчезне стигмата. Няма как да изчезне. Тя се разпростира и върху всички други видове психични заболявания. Тя се разпространява и просто сред социални групи и така нататък. Тоест тя се разпространява за всеки най-малък белег на различие, което голямата част от обществото има, с която и да е по-малка част от него. Всъщност това е точно белега на различието, е това, което плаши човек по някакъв начин и човек има нужда да го облече в нещо по-познато и да го отхвърли, да се отдиференцира от него. Интересно, между другото, точно това социално неприемане до една известна степен. Аз живея близо до този център на Опалченска, наречената в квартала метадонова програма. И помня репортажи, питайки просто хора там в квартала, които са така в константен страх и ужас и неразбиране точно какво се случва там, по какъв начин протича цялата програма. И в този смисъл имат едно такова отношение. Махнете от тук, не искаме да е близо до нас, т.е. не искаме тези хора да са близо до децата ни. Има ли подобни негативни настроения към вашите проекти и къща посока, примерно? Слава Богу, на този етап имаме доста добри взаимоотношения, както с съседите, така и с други институции, с които комуникираме. Може би причината е, че все пак нашия метод е малко встрани от веществата. Колкото и да сме свързани с хората, които употребяват вещества, ние сме drug-free метод. Метод, в който не се допуска да се внасят различни вещества. По никакъв начин не опосредстваме приема на вещества на нашите клиенти. По-скоро това, което предлагаме, е едно време и място, което е извън употребата им, в което те могат малко да се дръпнат страни от ежедневието си и също да се усетят различно. Може би като последно трябва да те питам къде се намирате и всъщност как хората могат да се свържат с вас, тези хора, които усещат, че имат, дори минимално усещат всъщност, че имат нужда от някакъв вид контакт или помощ. Ние присъстваме доста сериозно в социалната мрежа. Специално нископраговия център се намира на булевард Сливница 109. Там предлагаме социална услуга, т.е. имаме пералня, сушилна, нещо топло за пиене, психологически консултации, консултации с юрист, консултации с психиатър. Всичко това е безплатно. Рехабилитационната програма, там където човек може да се насочи към лечение, солидарност, също може човек да стигне до нея и през Националната информационна линия за наркотиците и алкохола. И само кажи къде ще е изложбата този петък? Изложбата е този петък. В 6:30 вечерта ще се съберем. Той е малко като покана да ни дойдете на гости. Ще се проведе в градината на къща посока, която е на булевард Сливница 109. И се надявам да видите лица, които не сте виждали до сега със сигурност. Да видим нови хора. Добре, благодаря много на клиничния психолог в къща посока Кристина Шентова. Ще правим такива теми в други наши предавания. Вярвам има, или поне надявам се да има някакъв вид полезност от начина, по който говорим без предразсъдъци за хората, които страдат от зависимости. Сега е време за музика, след това новините на БНР в 9.